Това съм без диската ли? А? Каже ли? Много ли си твърне? Каже ли? Смешно ли си? А? Ти толкова смешно ме. Аре, удари ме диската. Айде, ево! Хо! Ще ми биеш? Хо! Аре, дайде! Джуси ме! После духов ме вълча. Айде, да. Ей, кук! Аз ще я кукам, аре! To go. Да,